От какво страдат всички? Практически от каквото страдам аз. От какво страдам аз? Практически това, от което страдат всички. 30. Тройка. 0. Но имаме единица. 3 плюс 7. Знание. Всичко се върти в този свят. Всичко се върти в живота ни. Можете да кажете, всичко е циклично. Природата на явленията е циклична. И едно от явленията е страданието. Природата на явленията е циклична. И така страданието като явление е циклично също. Базови истини. Базови истини, с които да се запознаем, да си ги припомним, ако вече ги познаваме, и естествено да живеем малко по-добре. Малко по-добре на ежедневна база. Но говорили сме си преди 5 минути на ден, след 7 дена са 35 минути. Силата на акумулирането, силата на навика, малките подобрения всеки ден. Да живеем малко по-грамотно, да живеем малко по-прилежно. Ето, това са съществени неща. По-малко вреда да причинявам другите, по-малко болка. Каквато и да е болката и в страданието в света, каквато и да е болката, каквото и да е страданието, аз допринасям за него. Някъде, може да е в някакви миниатюрни или там микродози. Значи, какво мога да направя? Мога да спра да добавям болка. Мога да спра да добавям страдания. Към това на останалите, нали? Мислих си днес за климата. И понеже готвя материал за добър ли е светът или лош. И климата всъщност добър ли е? Природата добра ли е? Всъщност природата е страшилище. Климатът е страшилище. Не. Климата не е бебчен. Сладко бебенце. Да го щипкаме по буската, нали, или да го повиваме. Климата ще ни разкаже играта. Свирепата майка природа ще ни унищожи. Просто само надзърнете в древните религии. Само надзърнете, например, в хиндуизма и ще разберете какво означава природата. Ще разберете какво. Природата няма нужда от нашата грижа. Ние имаме нужда от грижата си. И трябва да знаем, че ще бъдем довършени. Ако не знаете за какво говоря, Кали, Дурга, тези свирепи божества, свирепите богини, които ще ни стрият на прах преди да сме се усетили. И ако ни разкъсат нещо по малко по-ефектен начин, то ще е за поука на останалите негодници. Ето ви концепция 3-1-1-4. Ха, понеже е неделя, четворката е важно. Ето това е знанието. Природата, материята ще те унищожи. Това го знаят и най-големите мъдреци. Заблудата, майя, ще те унищожи. Затова индийците използват думата деви след тези имена. Например, те казват майя, деви. Не казват просто майя. Нали, не просто илюзия майя. Това е майя, а майя, деви. Особено тези, които са на ниво, имат респект към врага. Нали, имат респект към страшилищата, които поглъщат цели вселени. Не просто някакви си наши ежедневие, примерно, и сутрешната ни закуска, нали? Ами той брака ми малко не върви, или тук връзката ми нещо страда. Дурга Деви, Кали. Значи, освен Кали Деви, може също да чуете Ма. Ма Дурга или Ма Кали. Страховити имена, страховити същества, но са майки. Те не са просто майки. Те са майката. На всичко. Ха! Такава една, която ще изяде всичкото. Първо го е родил, после ще го погълне. Или ще го унищожи по някакви други начини, но мислете за тези неща. Има нещо, нали? От пръст идваме, при пръст се връщаме, казват някои. В тази по-западна, по-европейска част на света. Много, много интересничко. И така, мисли, думи и дела. Страдам си от мислите, страдам си от думите, страдам си от делата. Тоест, вижте, има едно автонараняване, автоувреждане, автоощетяване. Как да намаля болката и страданието? Ами като престана да си добавям сам болка и страдание. Тоест, по-малко носещи болка мисли, по-малко носещи болка думи и дела, естествено. Тоест,
Аз започвам от мислите, защото съм на философска вълна и все пак това работя. Но за нормалния човек първо трябва да започне от делата, да си овладее делата, после да си овладее думите. Някога и аз като започвах като ученик в школата, казах ми, айде първо се займи с делата, после нали, си овладее думите и накрая мислите. Все пак такъв е реда, нали. Ти може да си велик, ама аре, карай го сега като просто смъртните. Та така, независимо дали си просто смъртен или си някакъв друг, карай по този ред. И ако помагате на хората да се променят в живота, да, правете го в този ред. Нека да си подобрят първо делата, после думите и мислите. Естествено, че са свързани нещата и се преливат. Окей, още веднъж. От какво страдам? От това, от което страдат всички. Най-великото същество в Вселената прави допитвания до определени мъдреци, за да разбере в други вселени така ли, в предни вселени така ли. Какво ще кажете за мащаб и контекста, а в следващите вселени как е? Това са много интересни, между другото, трактати, много интересни диалози. Повече няма да ви занимавам. Просто да знаете, че е голямо. Дори най-големите знаят, че е още по-голямо от тях. И най-вероятно се повтаря страданието определено. И така, благородните истини. Първата, втората благородна истина. Припомням ви, има страдание и страданието се дължи обикновено на привързаност. Има си коренни причини за страданието. И коментирахме, особено в духовния курс, който върви всеки четвъртък, в момента сме в такава поредица, спомнете си на Гарджуна, да според тези представители на школата, на мъдростта, да наречем, които сега са на територията на Индия и разбира се Хималайския регион, те казват, корените причини винаги са невежество, алчност или някакъв вид желания, поход влиза също тук, завист може би да, и разбира се злоба и озлобление, неприязан. Те са навсякъде. И от тези три, те са хванали уста за опашка. И не пускат никого в този кръг. Няма да дойде мъдрец в този кръг, а и да дойде. Няма шансове, нали? Защото. И така, тези три животни символи всъщност показват откъде идва всичко. Спомняме си, това е така интересен и близък паралел с веданта, с ведическото знание. И разбира се, с Бхагавад Гита, от която основно поне аз съм учил за веданта. Веданта директно не съм чел. Може би предстои, не знам. Не съм толкова силен обаче. Когато занимавам с философия, ми прави впечатление, че изгубвам присъствие на духа и съответно си изгубвам целите. Така че по-добре, по-спокойно и по-далече. Значи, говорейки си за страданието, искам да ви кажа още няколко конкретни страдания. Страданията е свързани с пороците. От какво страдаме всички ние? Бащи, майки, това са единиците и двойките. Момчета, момичета, деветки, шестици. Деца, старци, петици, осмици. От какво страдаме? Ами, всички страдаме от увреждане или вреда. Значи, това са убийства или някакъв вид ощетяване, деструкция, вредно поведение, нараняващо, включително носещо ущърб, естествено усъкътяващо. От какво страдат хората в света? От това страдат. Убийства, нараняване, усъкътяване. Всъщност помислете си за законодателството. Кое е забранено в законодателството? Източник на законодателство преди няколко хиляди години, преди 4500 години са били тези свещените текстове. И до сега в Библията можете да потърсите, но с някои от вас сме оговорили. Има една брой заповеди. Практически Библията е и законник. Тя съдържа страшно много закони. В този смисъл, да, евреите и до ден днешен управляват обществото си, особено тези религиозните, по принципите, които са заложени в Петокнижието, например. Да. И така наречения Левит. Окей, това не е едно и също, това са различни книги. Да погледнем другите престъпления,
естествено, те биват отново в лека, тежка форма. Могат да бъдат абстрактни, могат да бъдат и съвсем конкретни. Какво е другото, което знаете, че е престъпление? Кражбата. Значи присвояването е другото нещо, от което страдаме. И отново обърнете внимание, страдания причиняваме сами на себе си, страдания причиняваме на другите, страдания причиняваме на близки, страдания причиняваме и на далечни хора. Децата ни също са така. И те се самонараняват. И те се самоограбват. Човек може да се самоограбва, помислете. Мияди кой си е с ниско самочувствие, значи проблема му е ниско самочувствие. Или моят проблем е ниско самочувствие. Спри да си отнемаш само самочувствието. Или несигурност. Спри сам да си създаваш несигурност. Или обеднява, примерно няма достатъчно пари. Спри да се самообедняваш. Не може да забогатее. Спри да си пречиш да забогатееш. Ето такива неща. Нещастене. Или недостатъчно щастлив. Спри сам да се правиш нещастен. Много е просто. Много е просто. Между другото са свързани нещата. Ама аз излизам седи кой си мъж. Ма той е заед, той е мъж. Какво очакваш, че няма да бъдете нещастни? Ми той обеща да се раздели с жена си. Ма това пак е нещастие. Значи ти кажеш, ма те са с три деца. Значи той ще направи примерно четирима души нещастни. Мислите, че ще е щастлив? Или пък вие ще сте щастливи с него? Не, това е несериозно. Та така, лъжене, самозалъгване. Ето ви. Съзнателно или несъзнателно, какво значение има? Пак, от какво страдаме? От вас страдаме. Дам ви подходи, нали? Тоест, от какво страдаме? От пороци. Всички страдат от пороци. От кои пороци? От собственици пороци. Разбира се, от чуждите страдаме. Пороците на близките ни хора най-вероятно ни засягат повече. Естествено, засягат ни и пороците на силните, на деня, силните, които са освен това в близко разстояние, които са на една и съща локация. Нали? В смисъл, ако има някакъв главорез или някакъв гадняр, примерно в мексиканско село, някое Пуебло, окей. Пуеблосите да го мислят. Нещо, не знам какво казах, но нещо от рода на ако има някой гадняр в мексиканско село, да си го мислят селените в мексиканското село. Нали? Това не е мой проблем. Ама когато гадняра е наблизо, когато гадняра ми е в къщата или когато гадняра ми е примерно в рода, нали, това е по-различно. Както ако има гадняр главатар на дали ще е кмета, дали ще е човека, който държи кмета в ръцете си. Така, разбирате идеята. От какво страдат всички, от какво ли не. Но има неща, които аз мога да овладея. И това е собствения ми проблемен менталитет и разбира се, собствения ми проблемен характер. Менталитет и характер, те водят до мисли, думи и дела. И затова е хубаво да ги овладем. Отношения, естествено, реакции, емоции. Значи, простичко звучи, нали? Мисли как да не нараняваш, да не увреждаш, да не разрушаваш. Естествено, да не убиваш. Мисли как да не крадеш, да не ощетяваш. Мисли как да не лъжеш, да не мамиш. Особено злонамерено, нали? Неволно, окей, случват се неща. Човешките същества правят грешки. Живото същество прави грешки, се казва пак в Бхагавад Гита. Това е естествено. Не можем да спрем да правим грешки. Значи, все пак обаче можем да бъдем осъзнати за тях и да ги владеем. Можем да причиняваме по-малко вреди на другите. Може би винаги ще носим дискомфорт на близки. Винаги на някого ще причиняваме някакъв вид дискомфорт, но поне няма да е злонамерено. И поне ще сме осъзнати, затова ще се опитаме да смекчим, нека да кажем, неблагоприятния ефект. Кои са другите две по-рядко коментирани грешки или видове, грехове, пороци? Това са прекаляването. Към прекаляването влизат и зависимостите, между другото. И разбира се, леност, мързел и нехайност, включително пак и на други нива. Тоест всички пороци могат да бъдат на твърдо ниво, материално ниво могат да бъдат и на такова абстрактно, ако щете във въздуха, нали? Те просто са някъде в атмосферата. Не знаеш какво, но нещо не е наред тук, нали? Нещо не е наред там. Окей, някъде пък те очарова и ти се струва нещо много привлекателно. Отново е заради това, което е невидимо, финоното действо. Няма да ви претоварвам, защото претоварването е едно от основните страдания на модерния човек. Аз самия страдам достатъчно много от самопретоварване и ще ви спестя още претоварване. Ще ви прочета числата 6-4-2-7 понеделника, 7-5-9 вторника, 8-6-5 срядата, 9-7-3 четвъртъка, 1-8-6 петъка. Всяко число
носи определен вид задачи и определен вид страдания. Тези, които работят, например, по 8, те имат определен вид системни страдания. Труда, тежести, бреме. Като погледнете министрите, като прекарат известно време, или министър-председател, или президента, като прекарат известно време на пост, и почвате да усещате как тегне върху тях нещо. Тоест, кое е това? Системата, осмицата. Естествено, ако си Сатурнов, ако си по осмица, може и да не ти се отрази много, но като цяло, естествено, устарели, претоварени, напрегнати, няма как да не е така. Това са характерни неща. Така, всяко число и всяка дейност свързани са. Всеки характер, всеки архетип свързани са. И да, те носят добре вид страдания. Можеш да ги намалиш. Основното лекарство е осъзнаването и самоконтрол. Можем да го наречем също. Умереност, себевладеене. Окей? Супер. 2-9-8 е съботата. 3-1-1-4 е неделята. Проверете си пак личните числа. Вижте евентуално личните ви числа с какви страдания са свързани. Например, днес. Тройката. Какво страдание носи? Четворката какво страдание носи? Единицата какво страдание носи? И се опитайте да намерите лек. Така или иначе ще минем към следващата тема. Следващата тема е какво да направя по въпроса. Има някои неща, които мога да направя по въпроса. Огледайте около себе си хората и се опитайте по-малко да им помогнете. Защо да помагаме на другите? Това и по много причини, но златното правило. Златното правило винаги помага. Тоест, ако искаш да решиш даден твой проблем, помагай на други да решат техния проблем. Дори да не знаеш какво точно вършиш, помагай. Това е все едно да имаш пари на страна, нали? Пари в портфела, пари на страна, пари в банковата сметка, пари в картата, хубаво е да имаш пари, не да си на минус навсякъде. Нали? Не бъдете от фалираните в никакъв случай. Тоест, непрекъснато зареждайте, спестявайте. Естествено, бъдете умни, но докато трупате знания и опит, по-добре е да бъдете с тези кредити, да имате пари, нали? Да имате съответната валута. Тази валута ви е важна. Така че събирайте, акумулирайте, сикнете да пазите и междувременно, естествено, ще се научите как да го ползвате. Това и за това сме наоколо.